Ай, стига си снимал, идвам. Къде ще отнеса главата? Стапало. Тук само погъсва. Чек. Осъм. Даже кеф има как са направили за такова прямо по-малки деца. Виж как сложили тази Къде го нямаш? ламарина. Еми, good thoughtful people. Къде си деца, тук работа няма. Толкова с деца човек трябва да я знам. Буквално да го вържиш с такова, като за кучетата деца, не с призгърдителния каишки. Да, бе. Защото... Или ако е малко направо на кенгурите. Не бе, да не мърда оттам. Не мърда. Ако те да врищикат съклан свиня, Да. не излиза. Еми, то тук я знам, това нещо не е обезопасено изобщо. Са такъв тип. После попадне, то ли ще ми върне изгубената мускулна маса около кръста. Мускулна маса ми масна маса. Телесна маса. Да. Съм се пъхтил за тила. Какво? Надолу са на уж не бива на пръстите. Глупости. Нищо е, само ще са на колапчето и тези мускули така отрея. Глупости. Как се води сега на крака? Пръстите. Те са отзад. Ми? Кой друг? Този. Да. Той Този беше спирачния мускул. преден, не знам си какъв мускул там. То на ти, на Шумен, като среща надолу, защото то как са стълбите, стъгне има като... Полегато такова. Не само надолу бетонирано, нали, като Да. можеш по него да се взеш, които си било много полезно за това, за тези мускули. Да ги, защото те... Няма много се набиват пръстите. Няма да го... Това не е чак толкова дълго, че Мерси. Трябва да малко има пръст. Еми, затова ми дай ръка. Ами, какво ходи по-бързо? Има долу. Айде, Димчо! Искаш да бият ти там. Крака нищо. Ще набия аз на тия нещо. Тук са оставили такова заготовка за улична лампа. Търпата с всичко. Явно ще го осветяват скоро. Беше усетен. Беше ли? Може и да ги разглобяват. Бай мангал. Бай мангал. Този кабел тук как? Ще правиш? Да. На червена е камерата. Да, това означава, че записва. Ааа. Аз искам после да го забързам и да сменям аудиото с музика и да се направя като скейлинг дал. Да, надолу. Ти нагоре да го направим. Не. Нямам толкова. Въпреки, че то 10 минути, колко беше? 10 минути 1 гигабайт, нали? А колко ти е език? 8. Прети... Стига толкова. Да, няма как да го напълня, плюс това има още 2 M2 карти по 2 гигабайта и още една SD по 1 гигабайт. Аз имам една MD, ако искаш. Не, защото е неудобно, че трябва да ги смееш. Да, ама по принцип, ако съм някъде и нямам достъп до комп, такова. Пукнахме го. Фак. Влезе ми в обувчицата. Дипча. Кой е? Тръща. Толкова ремони отделяш, че сега те са отдолу, дето да ако понджиките да ще бъдат. Те мъмна, Тони. Ще ти намерим някакво. Той ги отделя, не аз. Да, аз ще кажа, че от теб смърди. Да. Пък и аз имам... Какво ще кажеш? Да, дръж се, дай ръка. То някой да им кажеш, те да им губи. Ботка!
Аре, държат. Тази подмишница Държат мишниците. за милиони. Кое не ми държат? Курката. Ей, кой ти каза, че не ми държат? Аз убивам скоростта. Искаш да те забавям така да ходим? Да. Не. Не, това не може да стане. Пава ме изведнъж му. Пава ми се заби в гръбнак. Добре, село са къпен. Чакай, Ашко. Какво? Залепи го ти за душ шалка и. Чакам 3D снимка на тялото. Моме, леко така сега. Тя се държи за мен спокойно. Да, и ти бързаш. Когато се държи, тя се държи с ръцете, ама ръката като подадат. Ще бъде така крачки. Да, по-определено да. Има, виждате ли му гърба? Ей, тук спре. По шакотата. Защото съм от село и са изсъхнали. Имам дупка в кръка. Да, ама после кача в твоята кола, нали? Това е листа. И ти си отзад, където не се И аз отварят съм от село. прозорци. На селото на Имам дядо ми. Няма да е лошо. Имаш ли много? Смисъл, колко сухи? Имам сухи, има ли мокри? Аз искаме една-две мокри. Тоест сухи. Сухи. И може да ще даме мокри. Дай ми две сухи. Ти ли са? Ама по-ще ми дадеш, не сега, като слезем Да, да, слезем да стане. долу част. Къпиш. Something like that. Се дали ще за мен? Не, стълби се. Много се издавате.